Здравейте, уважаеми зрители на предаването от Боле. Днес темата ще бъде волейбол, като да стоят са Венцислав Симеонов и Стефан Чертаров, старши тренер и един от основните играчи на волейболен клуб Дея Спорт, който е, така може би, последните години хитът на родния волейбол. Тази година този сезон тръгва с доста сериозна заявка за българския клуб и мисля, че са напълно обосновани, имайки се предвид окомплектуването на отбора, амбициите и разбира се от страна на амбициите на самото ръководство и собственика в лицето на Петър Маджуров. Казвам добър ден на двамата. Добре дошли в студиото. Добър ден. Стартирате с сериозни мачове в евротурнирите. Какви се очакваме? Той се състои срещу много сериозен отбор, който има много голяма история, господин Симеонов. Да, Глагос има впечатляваща визитка, защото е неколкократен шампион на Испания, дългогодишен участник в европейските турнири, дори миналата година. Бяха на прелиминационните кръгове с Пазарджик и там успяха да категорично да победят. После Пазарджик се справиха тук вкъщи, но отбор с големи претенции тази година, те се отказаха, можеха да участват в ЦЕФ, дори в Champions League, поради липсата на руските отбори, но те предпочетаха, това е основно от вътрешни източници тяхни, те предпочетаха да отидат в третия по сила, в третата по сила купа европейска, защото се надяват да стигнат поне до финал, ако не да спечелят. Така че тяхните амбиции са много сериозни. Да, за жалост този матч започва още преди нашето първенство да е започнало. И това като игрови ритъм ще ни коства доста, но те мисля, че започнаха миналата или по-миналата седмица, така че са малко по-напред, но не чак толкова. И да, тежък матч ще видим, ако може да направим 3 на 2. От всичко казано до тук, мисията невъзможна ли? Ами не, ние стиглихме горе-долу късата клечка, защото сме дебютанти в тия турнири и горе-долу жребия така определи. Имаше десетки други отбори, много-много по-преодолими, но няма значение. Ако искаме, ако сме амбициозен отбор и искаме да видим още в началото на годината, докъде може да ни се простират мечтите, да видим с един много сериозен конкурент. Ако дай Боже успеем да го преодолеем, това ще е една огромна... Това ще е голям импулс като цяло. Да, ще даде голямо самочувствие, голяма увереност в самите играчи, че наистина може да направим, да сме живи и здрави, може да направим страхотни неща тази. Обикновено... Съперника, разузнали сте го. Да. Вече имаме 5-6 матча, направено е цялата статистика, така че за това, което може да знаем от тази година, сме подготвени в това отношение. Обикновено в такива срещи между български отбори и дали ще по-класни чуждестранни, казваме, че издеваме да свирим часовниците, валидно ли е и във вашия случай това? Че ние тази година сме окомплектовали един отбор, който е съставен в по-голямата си част само от настоящи бивши национални състезатели. Някои с много богато минало и богата визитка и много опит, така че в това отношение аз изобщо не се притеснявам, че ние ще излезнем с нужното самочувствие, и с нужната така доза без изобщо притеснение. Друг е въпросът, че сега в момента ние не сме поради ранния старт на този турнир, който за първа година се случва да бъде толкова рано, обикновено почва от ноември месец, няма просто игрови ритъм, но ако бяхме го играли този матч декември месец, сега съм далеч по-спокоен. Да включим един настоящ национал в разговора. Старши треньора каза, че няма да има притеснение. Значи в волейболистите на същото мнение. В нашия отбор има играчи, които са изиграли 200-300 мача на най-високо международно ниво. Като цяло те, аз съм абсолютно сигурен, че Варво Гош и Лучков са запознати с това, което се изисква от тях и не мисля, че ще правя някаква свърка на часовника. Да, определено съперника е доста класен, но със сигурност имаме играчи в отбора, които имат достатъчно богат опит, за да победят в този матч. Тоест би трябвало притеснението да липсва като фактор в тия сблъсъци? То притеснението в спорта е така доста субективно. Всеки играч си има собствен начин да се справя с него, но
Вече ние сме хора, които доста години играем в волейбол, не мисля, че притеснението е някакъв фактор, който ще повлияе на тези мачове. Ти като ново попълнение, така не бъркам, как усещаш обстановката в отбора, идваш също доста класен за България състав. Аз между другото съм впечатлен от обстановката, така доста приятелски са настроени всички. Определено се опитва да се изгради едно семейство в този отбор. И много съм доволен, много съм впечатлен от обстановката. А какво ти накара 4 години, ако не бъркам в Монтана, да смениш обстановката, да дойдеш край морето? Аз като цяло на мен идеята ми за моята кариера, нали, така да го кажем, беше да изляза в чужбина да игра, за вече да се сваря, нали, така, по право на часовника. Но в момента положението, което е в Европа, не ми позволили така, нямаше хубави оферти към мен. Иска да направя, така да се кажа, следващата крачка в моята кариера. И определено прецених, че идването ми в Диа Спорт ще е една стъпка напред за мен, една стъпка нагоре. И това беше основната ми идея за трансфер ми в този клуб. Колко високи са изискванията на старши треньора? Определено са високи, но според мен те трябва да са такива. Значи, ако треньора не изисква от собствените си играчи, те, нали, така се успокояват. Аз, нали, говоря конкретно за мен. Ако треньора не изисква от мен, аз така ставам по-спокоен и не мога да давам максимум. Затова предпочитам треньора да е взискателен към мен, за да може аз да давам всичко от себе си. Господин Симеонов, вие сте били доста години в Италия. Естествено, малко е така, звучи нелепо да ви питам да правим паралели между италианския волейбол и условията там и българския, но все пак, кое липсва в българския волейбол, защото клуба най-вече, защото това е, може би, най-успешният отборен спорт, да се лъжа. На клубно ниво да конкурираме по-големите сили, например. Успяваме част да го правим, но... Първо това е, нали, клиширано нещо, което ще казвам. Тук първото нещо, което липсва с спонсор. Защото, сега не мога да сравним клубове, в които аз съм участвал и съм имал бюджети по няколко милиона евро. 5, 6, 7 милиона евро. И една структура за 12 човека отговаряха 12 човека щаб. Нали, това на българската действителност, българската реалност няма как да се направи. Т.е. тръгваме от парите. Всичко, да. Тук е въпросът, че там всеки клуб, по принцип, всеки клуб е с десетилетна история. Или ако не, тя има една фенска маса, която дори да се сменят наименованията на клубовете или градовете, има една постоянна 2-3 хиляди човека, които следят изцяло волейбол е отдаден на тази кауза. По принцип в Италия големи клубове се правят в малки градчета, защото големите футболни отбори са в Милано, в Рим, Торино и така нататък. Така че волейбол си е намерил една ниша там, която, нали, тук в България, да, най-успешният колективен спорт, но това може да се каже и за Италия, защото, нали, те имаха генерацията на феномените, както я наричаха, с Беласко, когато печелиха всичко. Да. На световно ниво, на клубно ниво от десетилетия вече италианските отбори, там просто не се говори да се прескочи груповата фаза, се говори кой ще отиде на финал и те са винаги три отбора, които, нали, се стремат да спечелят купа, шампионат. Имайте предвид, че миналата година отбора, който спечели ЦЕФ, беше на пето място в Италия. Нали, за такова ниво на волейбол говорим, за такава класа, за такава организация, за такива изисквания и така нататък. Така че ние сме много далече от това нещо, защото няма какво да се лъжим, няма как и откъде първо да се вземат толкова много играчи. При положение, че България може да се взема само 3 чужденци. Тук просто нямаш икономическата мощ, за да си позволиш най-класните попълнения. Затова аз тази година избрах да взема всички българи, които бяха съгласни и можеха да се съгласят да дойдат тук, защото първо се работи много по-лесно. И второ, да взимаш знайни и незнайни чужденци за мен
по-хубаво да се развият тези момчета, да им се даде шанс да, да видят сега ние тук в Дея Спорт. Нямаме тази икономическа мощ, но всичко друго останало, което зависи от мен като подготовка на мачове, изисквания и така нататък, гледам да е както в Италия. Аз бях 10 дена гост на, в Пяченца. Имах възможност да наблюдавам 5-6 тренировки на Бернарди. Имайте предвид, че там тренират, нали, там тренират олимпийски световни шампиони, настоящи. И имаше, в залата имаше 14 играча и 16 човека около тях. Трима помощник треньори, двама физиотераписти, един доктор. Само за съпоставка в Диа Спорт, колко са за... Еми ние сме 4 човека са. Няма значение, обаче пак ще гледаме да свършим същата работа. В някаква друга, нали, измеримост. Кажем. Къде е ролята обаче на федерацията? Има ли възможност федерацията да въздейства по някакъв начин на процесите, специално на клубно ниво? Федерацията трябва да мисли само единствено как националните отбори да върват по-напред, защото това е силата, която дърпа напред цялото, цялото волейболно общество. Ако имаме отбор като националния, който носи само успехи и хората се ядосваха, защото сме все четвърти, сега повярвайте ми, четвърто място на какъвто и да е форум, може и на Балканяла да стигне на четвърти. Самите клубове произвеждат волейболисти, които трябва да изграждат национална отбор. Ти обаче много малко останат клубовете, които произвеждат. Именно аз това беше контекста, че би трябвало за това да мислят така хората в федерацията, за да могат да осигурят някакво подходящо условие. Било с, чрез държавата, някакво партньорство, било чрез дори частния бизнес, дори някакви обществени инициативи. Ами това минава сега, това са по-дълбоки теми, които аз, нали, гледам да избягвам, защото там влизаме вече в и малко в политиката, това е закона за спорта, за меценатството, ако ти направиш дарение или помагаш някой да се намалят да се махнеш от данъците или да са спестени, има си някакви такиви работи, които аз, тук юриста може по-добре да ни запознае с тях, така че ще остава него да коментирам, но... Федерацията трябва главно, нали, това бяха им призивите, че ще работят много за детско-юношеския спорт. Да, сега има едно поколение, едно, което отдолу, които да, на, и на световно и на европейско са от водещите отбори, но това трябва да продължи, защото в някакъв момент между младежкия волейбол и мъжкия волейбол нещо се къса и се губи. И там всичко свършва. За жалост. Преди да дадем думата на юриста, как е в Италия? Има ли такъв закон за спорта? Не съм запознат, честно ви казвам. Но щом като гледаме... Да, там по принцип има една политика. Там първо е гордост за някой да стане спонсор на Модена или Пяченца, защото той влиза в една общност от предприемачи, бизнесмени, в които, нали, после имат връзки помежду тях, се там се организират вечери преди мачовете, след мачовете, има си VIP ложи, в които те, освен за волейбол, нали, за който дават малко или много пари, правят и връзки, и бизнес контакти и така нататък, така че там да те поканят изобщо или да станеш част от, от едно семейство е много, е най-голяма привилегия. Една голяма привилегия. България не мисля така, обаче. Примерно повечето казвам, не всички, има и изключения, примерно доктор Маджуров. И хората, които въобще дават пари за спорт, повечето казват, да, какво ще ми там? Той е един, да, той е един от малкото хора. Той е един от малкото хора. Президенти, които дава пари. Не е на заплата. Да, да, защото, нали, в България, горе-долу, дайте да си... Работите както са. Които осигуряват пари, да кажем, и след това освояват част от парите. Но това е друга тема. Не качвим и юриста, всяко ще кажеш за закона за спорта. Ами да, всъщност. Аз конкретно, към кой въпрос точно да се насоча? Ами тя би трябвало да бъде, може би, и да изглежда един закон за спорта при нас. За да може да се стимулира, да, за да може да се стимулира бизнеса да дава пари за спорта. Това е действащо законодателство, обаче
И може би някакви данъчни облекчения трябва да се измислят, но това си е работа вече на Народното събрание, изцяло политически въпрос. Аз не съм запознат. Може би има някакви данъчни облекчения в момента, които се предлагат. Но като цяло, аз мога да дам един конкретен пример с Локомотив Пловдив, нали, защото това ми е Локомотив, ми е родния клуб, родния град. Там от много, може би 10 на 15 години се опитва да се възроди, нали, така, този волейболен клуб, който е с големи традиции, но не се успява, защото просто хората и бизнеса в Пловдив нямат интерес към възраждането на този клуб. Другото, което е, нали, че то като цяло даването на пари и инвестициите в спорта се свърза с интерес. Сега волейбол не е най-гледаемия спорт, да кажем, в България, не е на първо място. Може би заради това е свързване с неуспехите на националния отбор последните години, но определено така, според мен, фенската маса не е достатъчно голяма, че да предизвика достатъчно интерес за инвестиции. А защо? Аз примерно помня един матч тук в Бургас се игра, България-Холандия. Победа за България с 3-2, говорим за времето на Любо Ганев, Димо Тонев. В интерес на истината избягах от неговата сватба, за да отида да ги гледам тук в зала Младост. Залата пращеше по шевовете. Защо? Защо се стигна до този спад? Може би двамата... Вижте сега, аз не казвам абсолютно липса на интерес. Имаше това лято Лига на нациите тук в София, България, което България-Бразилия матча беше игран пред 8000 човека. Наистина атмосферата беше уникална. Определено има интерес към националния отбор, но на клубно ниво. Много малко, примерно Пазарджик е пример, където фенската маса, нали, така е доста голяма и изцяло града е отдаден на спорта. Но много малко клубове, нали, така успяват да привлекат достатъчно фенове на своите мачове. И очаквате ли Дия да успее да го направи? Това е нашата първа цел, това е основната цел. Да се създаде едно ядро от съмишленици, от поддръжници, които да подкрепи един вид разширяването, продължаването на този проект, защото иначе всичко е да играем пред празни трибуни, няма, не е красиво, няма никакъв, няма никакъв смисъл, не води до нищо. Така че това минава през работа с училищата, тези тук момчета, национали, бивши и настоящи, да отидат да ги запалят, оттам трябва да тръгне всичко, защото после детето ще дойде с баба си, дядо си, с баща си. Така или иначе, тази година мисля, че входа ще е свободен. Така само и само за да се привлече тази спортна общественост, но това всичко минава през качеството на волейбола. Няма какво да си лъжиме, че последните години волейбола на клубно ниво в България беше доста слаб. За това е много важно да се възводят центровете, клубовете, защото те са така, производствените така фактори, да го кажем. Сега, Пазарджик не успя да направи нещо, което десетилетия не беше правено. Да влезме в групите на Шампионската лига, да си играят мачове. Миналата година Нефтохимик играха с Белкатов. Нали? Това може да върне публиката и да даде интерес, защото има. Миналата година играхме 80% от мачовете бяха протоколни, те свършиха 3-0. Защо да отидеш да гледаш един мач, който знаеш, че ако някой не се е договорил нещо, той свършва 3-0 за 50 минути. Какъв е смисъл? И върху това трябваше да помисли Федерация и Лега. То няма хора за 8 отбора, те искат 16. Къде да се вземат? 16 отбора по 12 играча, то няма толкова хора да играят волейбол в България на професионално. Разбираш ли? То това е страшното и затова продукта как да е лъскав, нали? Как стоят нещата във втория ешелон? Там изобщо това. Според мен мисълта, хората го правят така за забавление, за след работа. Че му 17 отбора там вторият? Мисля, че те са разделени на две групи, западна и източна, но... Там са основно юноши или хора от... Наистина малки населени места, да им харесва волейбол и се събират след работа да разцъкат. И после да отидат да пият бира. Чисто аматьорско ниво. Абсолютно. Абсолютно. Пак е хубаво и такова ниво има. Да, окей, но това е част от, нали, глобалното. Та не може всички да са супер професионалисти, защото там явно бюджета им е 10-15 хиляди лева. 20, нямам си не представя. А колко е бюджета на Дия?
А това трябва да пишете доктор Маджуров аз. Е, това е най-щекотливата тема за журналистите. Какви са впечатленията, специално и твоите? Мисля, че ти се следва за тази. Да, аз съм ще съм. Да. Кое ли мисля? Има ли достатъчно посещаемост? По-скоро не? По-скоро не. По-скоро не. И това е да се върнат. Това е призива, който дадахме на пресконференция, да напълним залата. Това е най-важното и това минава чрез социална дейност, чрез работа в училищата, чрез кампании, чрез тонголи, различни инициативи, които може да се организират в залата, за да се направи един завършен продукт. Не само някой да дойде да гледа мача, който може би ще свърши 3-0, но да се забавлява, да има нещо като нещо социално да има всичко това. А имате ли вече запланувано нещо такова, защото да се говорим честно, има много клубове, които като тръгва да правят нещо ново, казват, това ще направим, това ще направим точно, нали? Социална дейност ще развиваме, в крайна сметка не се получава нищо. Не, аз има голям екип от професионалисти, който е ангажиран сега да направи, казват ми, едно прекрасно откриване на 20-ти тук за купата, с изненади, с певци, певици, огньове, пушеци и така нататък. Така че и за мен ще е интересно да видя, защото България това е не е често срещано явление. Колкото ми е известно, клуба няма фен клуб организиран. И той първо този клуб е на 6-7 години, не знам колко е. Не сте ли мислили в тази посока? Абсолютно, но тези фермери първо трябва да дойдат в залата, за да им дадеме членски карти или не знам, абонаменти или как да го наречем. Може ли проекта на Дия да бъде устойчив? За да не се получи тип еднодневка? Това зависи цяло от нас, от работата, която вършиме и от това, което показваме на игрището, защото хората обичат да са част от нещо печелившо, не да са само част от нещо. А как виждате двамата съперничество с другия български отбор, който е по-стар, по-наложен като цяло Нефтохимик? Ние играхме една контрола срещу Нефтохимик, така останах с хубави впечатления от отбора. Определено ще е интересно дербито с тях. Аз не мога да вече, нали, статистически да знам как точно какво предложение представлява техните създатели. Имат доста чужденци, трима чужденци имат, които аз не съм запознат с тяхните качества, но контролата, между която играхме с тях, се получи така доста равностойен интересен матч. Ще видим как ще е през сезона. Не, аз нямам такива. Мисля, хубаво, че има дерби, хубаво, че ще се говори в Бургас. Седмицата преди това и седмица след това, кой е бил, кой е паднал, как върви матча. Това са хубави неща за спортната общност изобщо, защото който обича спорта изобщо, нали, е бургазлия, няма начин да не се заинтересува. За пръв път сякаш ще влизате фаворити в тия сблъсъци с Нефтохимик? Фаворити? Не мисля, че фаворити, защото и те имат претенции. Винаги ние сме 4-5 отбора, нали, които заявяват някакви претенции, после да видим на кой ще му излезнат сметките и на кой няма да му излезнат сметките, защото някой ще остане разочарован. Да, но това да не сме ние, ще положим всички усилия да направим това, което аз поставих като задача пред момчетата, т.е. да надградим миналогодишната игра, резултати, поведение и така. Може би тук е мястото за най-тривиалния въпрос, пак какви са целите на Дия? Целите са да миналата година играхме полуфинал, т.е. тази година минимум е полуфинал, хубаво ще е да играем финал, но това зависи от много фактори, най-вече момчета да са здрави, защото идваме от 2 години, в които трима се разболяват от COVID и един месец те така или иначе не са излизат от форма, губи се ритъма, падат са мачове, които нормално ще се победи и така нататък. Така че това са много, спорта го има и това. Затова отбора е тази година доста конкурентен.
имаме смяна на всеки пост, така че се застраховаме до някаква сметка от... Сега се замисля, ако не се лъжа Бургас, мисля, че единственият град извън София е с два отбора в елита. Да, да, да. И то никога, никога е нямало в България, мисля, че освен София, градско дерби... Да. Пловдив? Пловдив, да. Е, там кой е само Локо. Пловдив и това е. Няма никъде друга. Разлог, Русе, Варна... Варна, Черноморе... Да, ня, никога е нямало два, но това е буквално. А кой е основният претендент за титлата, т.е. сезон според вас? Пазарджик. Пазарджик със сигурност. Там вече е създадена една структура, която много наподобява това на един добър европейски отбор. Много наподобява, защото там е цялата община и горе до половината от града живее за този отбор. И финансово, и като фенска маса, и така нататък. Така че, в смисъл, там работата се прави в различни мащаби от това, което е нормално. Това е малко модел от италианските... Ами да, те за това си вземаха, треньор-италянец с десетилетен опит в това нещо и той създаде, той, нали... Но там имат просто финанс. Финансовата може да го направи. Което е странно, Пазарджик с финансова мощ. В принцип, не минава за един от най-мощните игрове. Ами... Но е въпрос на организация. Кмета там е първия фен на отбора. Ето, организация. Нали, там нататък е... Не е нужно да коментираме. А тукашният кмет дали е фен на Дия? Имам предвид дали ще помогне. Водени ли са някакви... Идвал е миналата година. Дербито, специално на наш мач, не знам, сигурно сега ще дойде за европейските турнири. Но по принцип тук, нали, волейбола беше Нефтохимик. Няма какво да се лъжиме. Ние сме от една година в елита. Ще видим, стъпка по стъпка не може да правим салта, без да сме готови за това, защото... Очаквате ли за реванша? От евротурнирите, така доста сериозна осъщаемост. Малко безмислен въпрос изглежда, но сега казвам защо питам. Защото, спомня се, през 2003 година беше още отдавна, Нефтохимик имаше четвърт финал за Цефи беше... за Цефи, не, ще извинявам. И от евротурнирите беше, от 20 години не от тогава. Спомня се, че се налагаше на около игрището да слагат допълнителни столове, защото просто нямаше хора, нямаше места. Беше препълнено и нямаше възможност даже да се влезе. Аз съм сигурен, че ако... Мисълта на дали... смисъл, една такава обстановка е доста вдъхновяваща и... Ма аз затова започнах разговора, че всичко минава през резултатите. Ако ние или те в тяхната купа стигнат до четвърт финал или до полуфинал, аз съм сигурен, че и сега ще има. Хората обичат да са част от нещо печелившо, част нещо, което дава емоция, което... взима победи, дава купи и така нататък. Никой не идва да гледа нещо, което само е така. Това трябва да се... тази общност, тази критична маса трябва да създаде около нещо, което е печелившо. Няма кой да е фен на нещо, което е осмо в държавното първенство. Ами, значи трябва да Испания? Трябва Испания да ги биеме и да дойдеме тук и сигурно залата ще... Ще е напълнено. Трябва да е препълнено дори. Тя някой знае колко голяма зала. Тя някой, да, тя с 1100 места. Не, няма 800 места сега. И с страничните трибуни. С страничните стала. Централната трибуна е за по-малко, за малко по-малко от 800 места. 786 по проект. И мисля, че има 300 места по тези, които се... Те точно е от въпросния двубой тогава, за който Георги говориш, точно тогава ги направиха тия страничните трибунки като допълнителни. То беше много, да, тогава беше Цветан Павлов. Старшка. Лукалния, как ми така скажеш, както да не се връща толкова назад. Да поговорим много за националния отбор. Поговорим. Не, Джонче, просто какво се случва там? Каква обстановката и... Четат поне специално централната преса, така нали, медии, доста упреци,
Еми, посочени. Упреците си определено не са малко и така доста им тежат като състезатели, защото не е приятно, нали, да виждаш в медиите такива работи, които излизат, но то упреците са право пропорционални с резултатите, които успяваме да покажем последните години. Това лято започваме така доста оптимистично, защото сиденето на Ники Желязков дойде една така позитивна емоция в националния отбор. И на лигата, въпреки отново негативните резултати, успяхме да, според мен, да надградим една идея с това, което показахме миналата година, защото миналата година беше определено много негативна и като емоция, и като игра, и като резултат. Но определено успяхме така да една позитивна емоция тази година, особено с турнира в София, да покажем хубави игри. Лошото е, че вече на световното не можахме да надградим отново и един много негативен резултат, който, нали, е дори исторически, така колкото е да звучи лошо тази дума. Но това вече като цяло не е моя работа да коментирам защо се получава такова нещо. Това си е работа вече за анализ на федерацията. Какво случва с националния отбор през последните 10 години. На мен е така ми е доста болно, че съм част от това нещо, защото виждам, че хората се интересуват и се чувстват зле от факта, че не успяваме да покажем добри игри, но... Първо волейбол просто не миеше очите, както се казва, в последните отбори на спорт. Футбола замина тотално. Баскетболът е с малки изключения на подблясъци. Волейбол поддръжен на него, сега започна бавно, за голямо съжаление, обаче така бил постоянен процес. Може ли да бъде спиран? Това, което аз забелязвам и се чувствам, нали, неприятно този факт е, че ние изоставаме и физически много, и технически от другите отбори на национално ниво, защото там някакси, може би, от деца се работи повече, или не знам аз, по-добър ли е подбора, нали, с по-голяма сериозност се работи в детско-юношеските гарнитури, защото давам пример. Сега аз като застана до, въпреки че, нали, съм висок, така и сравнително добре сложен, като застана до другите отбори, се чувствам все едно съм дете. Все наистина вече волейболист са така много добре сложени, физически са много добре изглеждат. И може би това с годините така са успяли, нали, да създадат една структура, която работи за развитие на волейбол, докато в България това някъде липсва. Някъде се къса нишката, не знам, не мога да определя точно къде. Как са школите в България изобщо, защото говорим за... за изоставане в тип? Има школа само Левски, който горе-долу селекционира всички играчи от цяла България. Имат залата, имат възможността финансова и като структура, зала, кондиционна подготовка, физиотерапия. Да, там цикъл е затворен. Единствената школа, която произведе всичко друго. Сега ние ще се стремим, това е основната цел на един проект, е когато да започна да работя школата. Всеки в Италия, в годините, всеки клуб имаше школа, която произвеждаше, аз съм продукт на една такава школа, която произвеждаше състезатели. От 12 човека, които бяхме, започнахме на 16, аз започнах на 16 години, от тези 12 човека, 8 стигнахме до А-група, 3 в националния отбор и аз взимах олимпийски медал. И това е едно поколение от 4 години. Може да си представите, а ние бяхме само един от още 9 клуба, които инвестираха огромни средства за развитието на детско-юношеския спорт. Италия в един момент, както, ако вие помните, беше почнала да слиза много надолу, защото почна да натурализира играчи, защото нямаше непроизвеждащи, защото когато два от водещите клуба в това направление, Тревизо и Кунео, спряха, отказаха се от волейбол, просто нямаше повече, изчерпаха се като
финанси, като желание на собствениците да продължат и не се намери друг кой да, да направи крачката. Новите спонсори на много от отборите казаха, защо аз да инвестирам 1 милион евро в детско-юношески спорт, като с 1 милион евро си взема Вилфредо Леон и отивам да игра в финал. Тази недълновидност докара до там играчи в националния отбор на Италия да има 4 чужденеца. Това, което беше немислимо 2000-та година. Немислимо. Сега отново, след като Веласко се отказа от клубния спорт и го назначиха за главен изпълнителен директор, технически на всичките детско-юнешки гарнитури в Италия, за 5 години, за 5 години той направи така, че от 8 отбора, от 7 отбора, момчета и момичета, във всякакви възрасти, да имат 6 златни медала и 1 сребърен. Разбирате ли какво е място на федерацията? Ето. Дадах един човек възможността да ръководи еднолично, но той е капацитет световен. Той е най-всепризнатия треньор, освен Дъг Бил, нали? Добре. Американеца и карчкирали. Това са светилата. В смисъл, те имат някакво себише чувство. И сега всичките гарнитури, момчета и момичета в Италия са световни, европейски шампиони и така нататък. Добре, Любо Ганев също е величина в световния волейбол, не в българския. Играва в немалко отбори. Няма ли... Аз как... говоря за техническо ръководство, аз не говоря за шеф на федерацията. Шефа на италианската федерация мисля, че никога не е пипал ток. Ето е проблем. Обществено лице. Да, обществено лице с много... Има подходящите съветници. С много връзки политически и така нататък. Там е ръководен пост. Аз ви казвам, те дадаха... Те дадаха еднолично на Веласко да организира абсолютно цялата детско-юношеска школа на волейбол в Италия. Преди, да, 5 години той се отказа от модена, каза, аз не искам повече да се занимавам на клубно ниво, изчерпах се, нямам повече желание, но мога да се захвана с нещо друго, да оправя италианския спорт. В частност волейбол, защото той се занимава и с футбол на най-високо ниво. Така че бил спортен директор, мисля, че Флацио беше и къде, не знам аз. Да. Не за Веласко, не... Да. Монтали беше на Ювентус, беше на това. Това са, нали, хора, които имат някаква визия и то имат авторитет да кажат, искам да се стане така. И аз си нося отговорност за това, което искам. Приложим ли е то? Приложим ли е? Не знам дали е приложим. В смисъл, това е вече далеч от... Сега има конкурс за националния треньор. Вие как виждате нещата, всъщност? Ми аз сега, до сега си говорих с Стефан преди да дойдем, че... мисля, че чужденец много трудно би се... би приел покана. Защото никой не иска да вземе 23-тия в световната ранглиста. Горещия картоф. Но това пак е, нали, много по-лесно е да от 23-ти да стане 20-ти, 18-ти, 16-ти и така нататък. Но мисля, че и би трябвало да е, да е българ. Сега дали ще е Пламен или Мартин, не знам. Но... Мисля, те и двамата са били. Те и двамата са били, който има повече енергия, който има повече нерви за хабене, той ще стане, защото там ще се... там ще са нерви. А за Николай Желязков, какъв беше комуникацията? Много лесна комуникация с него. Много добре се чувства като негов създател. Мен беше интересно да видя как ще работя с един човек, който е играл на моя пост, централен блокировач, и той е играл много високо ниво, доста години. След Силвано, нали, където той е чужденец и комуникацията, не че е било проблем, но да кажем, все пак има някаква езикова бариера до някаква степен. С Николай Желязков много, много лесно се справихме. Много добре разбирах какво иска той от мене и какви са неговите виждания за спорта. И така, доста добре се чувствах като негов състезател. Добре,
добре, тогава къде се щупи гърнето? Използвайки народна метафора. Да, по принцип не е моя работа да коментирам това нещо, нали, Павел, казвам, да, но имахме доста контузии преди световното първенство, сега точно скрима беше контузен, братина Танасо имаше проблем с рамото и до някаква степен бяхме пренавити преди матч с Мексико, защото този матч също ни даваше класиране напред в към осмина финала. Да, аз не знам какво случи в този матч. Лично аз не очаквах да дори Мексико да не вземат повече от 17-18 точки. То никой не очакваше, май. Но да, доста с матча бяхме много афектирани, нали, и много разочаровани на представянето си, но може би това е някаква червена лампичка, която трябва да светне за всички играчи и за цялото ръководство, че от тук нататък нещата трябва да се променят и да не продължаваме по този начин. Да, но всичко да е окей, защото говори, Боле си беше дълги години, които си още всъщност е неуспешно. Едва ли някой да го спорчи в отборен спорчи. А може ли клуб като Дия да подейства стимулиращо и за националния отбор, ето се събира национални състезатели, да е някаква база за едно възходящо развитие, както на клубния, така и на националния отбор? Тук горе долу това се случва. Стефан ще бъде важна част от нашия проект и тренирайки целенасочено, тренирайки на високо ниво, защото ние тренираме колкото и нескромно да звучи на високо ниво, или поне това са моите изисквания. Неминуемо той ще стане по-добър играч и атлет и каквото и да е, пожелавам до година да не само да попадне в състава, но и може и да играе. Всичко минава през клубните отбори. В националния отбор имаш 40 дена подготовка, ако я имаш, ако не след две седмици, след като си свършил с клубния отбор, почва с националния, имаш две седмици подготовка и почва VNL. Така че всичко това минава през това, което ти правиш и градиш по време на сезона. И през това минава и развитието, нали, на националния отбор през клубните отбори, колкото на по-високо ниво. Може да се тренира, може да се... Колкото повече предизвикателство има на клубно ниво, толкова по-добре, после и по-сигурен се чувства ти в националния отбор. Създал ли е доктор Маджуров условия, при които, както казвам, да мислите само за волейбол? Това да. Абсолютно. Аз съм се погрижил, нали, за нашите възможности, за българската реалност, момчетата да са изцяло концентрирани върху това, което се прави. Да, естествено, няма целият този огромен щат от хора, които... Но това до някъде е и прекалено, до някъде, ако не си свикнал, до някъде има и напрежение, защото постоянно ти имаш някой на главата. А тук, нали, няма какво битово или нещо да е липсва на момчетата, така че за българските стандарти мисля, че сме доста добре организирани. Към края на предаването сме вече, къде виждате Дея след 7-8 месеца? Къде я виждам? Виждаме да се бори за спечелване на трофей. Бих искал да видя един отбор, който няма нужда от мотивация, излиза и дава 101%, без да подценява или се притеснява от съперник. Това минава през, естествено, много работа, много труд, много пот и аз искам само те да са здрави. За останалото ще вложа всички усилия, за да постигнем това, което аз лично съм си дал като цели, защото наистина доктор Маджуров не ми е поставил никаква задача. Каза само нека те да са спокойни, да изпитват удоволствие това, което правят, и неимоверно резултатите ще дойдат, защото
много голяма част от тях те го могат. Само трябва да влезнат в един механизъм и да се чувстват част от едно колело, което се завърта и ще се върти все по-бързо. Аз се надявам нали, това, което са моите лични амбиции, да играем финал. Сега това нали, звучи малко така доста конкретно, но определено искам да покажем хубав волейбол, който не така да привлича хората, да привлича окото, но нали, президента не ни е поставил някакви конкретни цели, което не е от лошите президенти. Добър президент е. И се надявам да дадем максимално класиране да гоним. Добре, ми благодаря. Благодаря много за участието. Благодаря. И аз благодаря.